В момента сме в един от тези периоди на пазара, в които не печели този, който търгува най-много, а този, който наблюдава най-добре и има търпение. Истината е, че в такива моменти, когато имаме висока несигурност, новини и макросъбития, това е време за анализ, учене и изграждане, а не натискане на buy sell на всяка цена. И точно за това в днешния Market Update ще минем през това какво се случва с пазара, какво се случва на макро ниво и най-важно какво да очакваме в близкото бъдеще от биткоин и като цяло от криптопазара. Преди да започнем, не забравяйте да се абонирате и да харесате, за да не пропускате бъдещи видеа. А сега, нека видим какво се случва с цената и какво можем да очакваме тази седмица. И така, приятели, ще започнем с биткоин на малко по-висок таймфрейм, като ще погледнем, разбира се, какво се случва на дейли. Знаете, имахме две сериозни движения. Нека първо премахна тези двете, защото след това искам да ви покажа как точно познавам, че ще има сериозен рейндж и как определям зоните на високата част на рейнджа и ниската част на рейнджа. Защото използвайки линии, установих, че една идея повече мога да сбъркам, тъй като има много по-лесен начин и то е с Fixed Volume Profile Range. Така че може да го използвате него, но преди това значително от върха имаме според мен поне два дроп левела и очакваме още един да бъде разигран. Няма да преминаваме тази седмица през Weekly. Ако имате някакви въпроси, в последствие следващата седмица може да направим още един Market Update. Не съм зачестявал Market Update-ите, тъй като бяхме в ето тази зона и за нас и за всички наши ученици беше ясно, че предстои консолидация. Биткоин много обича да консолидира. Може да видите тук, може да видите тук. Отново тук с лек ретрейсмент, разбира се, но първо имаше значителна консолидация. Отново тук, дори и в bull маркета и в bear маркета, рейнджовете за биткоин са изключително важни и задължителни, така че трябва да се научим по един или друг начин да търгуваме и в такава ситуация. Така че ще говорим и за това по-дълбоко. Ако искате да се научите към момента, аз използвам VWAP Scalping стратегии и съм доста доволен от резултатите, които постигам последните няколко месеца. Но това е друга тема. След двете движения и след такова значително движение, както и тук, очакваме консолидация, да се балансира маркета, да се намери баланс между купувачи и продавачи преди следващ движение. Дали то би било ретрейсмент нагоре, преди следващ дроп и така нататък. Ще обсъдим всички мои виждания за пазара и това как аз ще се подготвя, какво очаквам. Но да започнем първо с рейнджа. След като имате огромно движение, такова, в което се стига до някаква зона, в която удряме висок таймфрейм хитмап, много поръчки, удряме някакъв local bottom и след това се изкупува цената нагоре, може да направите следното. Идвате от пика на това движение до най-ниската му точка, фащате Fixed Volume профил и това е вашият рейндж. Може да видите колко много волюм е разменен тук между купувачи и продавачи. Вместо да се чудите дали да в началото да сложите range high тук, range low тук и след това да се налага автоматично да оправяте всички рейнджове, да ги бутате дали по-надолу, дали по-нагоре, след това то разпробива леко, вашия рейндж идва ето тук заради този rejection и след това да чакате то да бъде потвърдено. Можете просто да се избавите от тези мисли, защото волюмът би ви показал къде би била value area high и value area low. Така същото може да направите и без да го премахвате от предишният дроп. Целият този дроп тук, нека само да се върнем така. Целият дроп, който беше от преди това, може да вземете лола, в случая хай е бил ето тук, тъй като той ще се удължи за целият този рейндж, ще го оставя, защото ще мога да говоря и по това след малко за потенциални таргети на този пуш нагоре. И така, тези профили може да използвате и на по-нисък таймфрейм, разбира се, след силно движение, когато очаквате консолидация. Вместо да се чуете къде ще бъде range high, range low, може да използвате този напълно безплатен индикатор. Виждам много хора,
констатират нещо подобно последната седмица. Както знаете, лично аз не съм голям фен на ритейл патърните, но както тук успяхме да разиграем и ето за тази зона говорим, доста сходна ситуация, в която имахме нещо подобно. Изглеждаше последния начин. Това, което се разигра предишния път, е напълно вероятно да се разиграе и сега. Аз лично очаквах да вземем този 3-месечен и 6-месечен хитмап, който беше тук отгоре, и също така да се върнем до тази ерия тук около 85, като основният ми таргет за това идва и от ето този волен профил, който преди малко бяхме опънали. Ето тази зона тук около 85. Това също е сериозна зона, която наблюдавам началото на цялото движение, което проби този ритейл патърн. Оставам отворен към това да се върнем, да отхвърлим 50 EMA, да баунснем нагоре и тук вече да имаме сериозна зона, която да отхвърлим за потенциално предвижване към зоните, които ще говорим и след малко в видеото. Така, това е със сценарий номер 1. Тъй като все още нямаме достатъчно price action, да видим дали ще задържим някои от тези нива тук, продължим ли нагоре. Това са зони, които трябва да гледате, ако конкретен сценарий се случи. Тук също би се получил някакъв фейкаут, който ще докара допълнителен хайп. Започваме булрана, сега ще видите 200к, 300к, 500к и така нататък. Но за мен лично това не е ботъма на биткоин. Разбира се, готов съм да се адаптирам с price action-а. В някакъв момент може да се окаже, че съм сбъркал. Пробиването на тези хайове, например, са такава зона, която правиме higher high и вече трябва да започваме да се оглеждаме дали всъщност ще имаме higher wall някъде по пътя или това всъщност ще е поредният трап. Така, това е сценарий номер 1 и сега нека заедно да апдейтнем малко хитмапи. 3-месечен и 6-месечен видяхме, че има останал тук. Ето да, може да се види доста наситено в тази зона. Едномесечен и 3-месечен хитмап ще има и тук отдолу. Като тези лолове, вече втория вариант, който разглеждам е да спайкнем, да реджектнем тук, дали то ще бъде под формата на сценария, който дадох преди това, или директно от този хитмап тук и да направим сходен лол тук в ето тази зона. Това е зоната, която ме интересува. Отново Value Area Low на тези два дропа и да направим сериозен отекчаващ рейндж ето тук, преди евентуално да направим някакъв спайк като стоп хънт и да ботъмнем към края на годината. Дали това ще се случи през лятото, дали ще се случи към края на годината, вече не мога да гадая, но съм готов и за сходен сценарий като този. Така че все още нека проверим какво се случва на двугодишния хитмап. Зоната, която е доста апетитна, да, е доста ниско към момента, 48 000. Очаквах след тази консолидация да направим още един дроп, но без да имаме конкретен price action, който да ми покаже дали всъщност ще задържим тази зона или ще я пробием. Все още това остава доста далечна цел за мен. Като гледам, трябва и да го преместя малко по-надолу. Нека го апдейтнаме ето така. Около 50к, разбира се, цялото това движение тук. Оставам ги локнати, за да може следващия да продължим от тези хитмапи и да проверим дали са същите, дали нещо се е променило и така нататък. Разбира се, пробивайки този лоу тук, около Value Area Low и този Vector Candle, може да доведе до значителна паника и бърз спайк, като ето този, който да получи сериозна реакция. Разбира се, много хора ще поставят и лимит ордери. Това вече след това трябва да го гледаме в тулове като Kiyotaka, например. Пример с този темплейт, който ще използваме в последствие, когато започнем да говорим малко повече за скалпинг. Ето, може да видите, около 70 000 се трупат позиции. Дали те ще задържат или ще са просто спулфинг ордери, които се появяват и изчезват, предстои да разберем. Но сходно нещо ще видим
като тези ордери около 50к, ако тръгнем да стигаме на там. И предполагам, че ще бъдат доста стакнати линии, които няма да позволят цената да се задържи прекалено дълго на това ниво. Разбира се, и тези хора, които са будни, в зависимост от коя сесия се случи цялото това нещо, дали в края на US или по време на Азия, доколкото си спомням последното движение, което беше до това движение, беше някъде около Азия сутринта, докато сме спали, просто е имало сериозен спайк и изкупуване, което е напълно нормално на тези ключови зони. Разбира се, около 60к. Това си е дискаунт за биткоин, като се има предвид откъде тръгнахме в миналия цикъл и какъв резултат реално постигнахме до 120 хиляди са почти 7%. 7 хикс, 750%. Така че очаква биткоин с всеки следващ цикъл да расте процентово значително по-малко, защото капитализацията му се покачва, но дори в този цикъл едни 5 хикс са напълно нормални, така че всичко в тези зони е изключителен дискаунт. Препоръчвам всеки един от вас, въпреки че аз говоря за този двугодишен хитмап, виждате, че имам няколко сценария, които разглеждам. Така че не се хващайте за някаква цена. Примерно, много добре си спомням тук, в този момент всички говореха, значи биткоин беше 18, 20, 17, всички говореха 12к. 12к, 12к, 12к. Няма нужда да стигаме до 12к при положение, че сме на 16 или на 20. Разликата е колко? Дайте да сметнем в проценти. Значи до 12к са 30%, в които ти рискуваш да не се позиционираш и изпускаш 700% движение. Така че дискаунта за всеки е различен. Разбира се, позиционирането няма нужда да е на един клик. За това ще говорим в последствие, след като един от тези сценарии се разиграе. Надявам се да стигнем поне до тези ловове преди да зарейнджим някъде тук и вече да започнем да обсъждаме какво точно се случва, например с доминациите. Доминациите могат да ни кажат много по темата. Виждате стейблкоините къде са, къде бях маркирал Market Top. Оказва се, че малко сме фронтрън на цялото това движение. Задържахме и направихме higher low тук. Но може да видите и стейблкоин доминацията има още малко преди да стигне тези нива, които е било в предишния bear market. Разбира се, може да получиме изпреварване, така наречения фронтрън на цялото движение, но се надявам да има поне още един пуш, в който да видим всъщност, че нещата се изтощават, биткоин удря своя ботъм и започваме да мислиме като инвеститори, да разбира се, докато го търгуваме през цялото това време. Слизайки и на 4 часа, за мен лично имаме изпълнена формация от 3 Rise левела, която е с доста красив M в края си, но доста съм скептичен към този пробив на 50 EMA, за да потвърдим цялото това движение. Още тази седмица искам да видим реакция, която да стигне до ето тази зона тук, а именно около 73 000. В нашата система, дори и цялото това нещо да се случи, потвърждението, че имаме разигран дроп левел 1, който би изглеждал последния начин, да стигне до ето тази зона, би било след стигането до тук да се върне и да направи успешен bearish retest. Този bearish retest да ни доведе до следващ дроп левел. Разбира се, това може да е следващата или последващата седмица. Но за момента, да, пробихме, но за да потвърдим цялото това движение, не искам движението да е толкова късо. Волюма е доста оскъден, като цяло още от началото на седмицата и през изминалата седмица волюмът доста ни куцаше. Уикенда е, разбира се, най-ниско волативния момент през седмицата, така че трябва да видим какво ще се случи. След малко ще говорим и за новините, защото тази седмица имаме сериозни новини. Доминацията на биткоин се върна на сходни нива като от 10 евента. За момента показва доста хубав чарт по доминация към себе си, но както съм казвал и преди, за да направи някакъв пуш, дали той ще бъде ретрейс, просто ретест за продължение надолу, биткоин трябва да по доминация към себе си. Така че дори да се опитвате да търгувате аутове, например, трябва да слезете на една идея по-нисък таймфрейм. Ethereum през изминалата седмица показваше доста хубав моментум, но разбира се,
се върна там, откъдето беше тръгнал. Ако искате да се позиционирате, виждате, че Ethereum леко по леко започва да дърпа доминация, може да се възползвате от момента, но дори в самото начало, когато стигнем и започнем да говорим за инвестиции, за позициониране в пазара, моят съвет е, запомнете го от сега, позиционирайте се много сериозно в биткоин и може да си изберете някой друг коин. Например, моят избор е Hype. Може да видите как Hype преживява тези трудни моменти. Доста силен коин, но за него може да направим едно отделно видео, в което да обясна точно какво мисля. Продължаваме напред. Надявам се анализа да е придобил смисъл за вас и ще направим малко обновление на новините. Ако искате, запишете се, имаме напълно безплатен имейл лист, който изпращаме стратегии, журнали и доста полезни материали за трейдинг обучението ви. Също така, ако имате интерес, може да сканирате QR кода отдолу и да започнете да се обучавате на нашия модел за търговия. Разбира се, bear маркета е най-доброто време, в което можете да се учите, защото трейдингът е нещо, което отнема изключително дълго време. Не може да го научите за месец, не може да го научите и за година. А за да го изпипате, са нужни доста труд и годинки. Тази седмица е седмицата на централните банки и се очаква да бъде доста динамична. Интересното е, че Японската централна банка ще обяви решението си преди FOMC, което не се случва често. Очаква се висока волативност от вторник до четвъртък, като е много важно да се има предвид, че изказванията на Тръмп и новините около Иран остават основният фактор, който движи пазара в момента. Във вторник, по време на азиатската сесия, Японската централна банка ще обяви решението си за лихвените проценти. Пазарът очаква да няма промяна, но USD JPY се намира около нивото 160, ниво, което исторически Япония защитава. Подобна ситуация, при която BOJ излиза преди FOMC, сме виждали през март 2026, септември 2025 и още няколко пъти. В сряда между 2 и 4 нюйоркско време ще имаме FOMC решението, последвано от пресконференцията на Джером Пауъл, която може да се окаже една от последните. Федералният резерв остава най-важната централна банка, но пазарът очаква да не се правят промени в лихвите. Предвид стабилизацията на трудовия пазар и инфлационния натиск от енергията. Въпреки това се очакват въпроси относно бъдещето на Пауъл и политическия натиск върху ФЕД, което може да доведе до висока волатилност, както преди, така и след събитието. В четвъртък сутринта 7 часа нюйоркско време ще бъде обявено решението на Английската централна банка. Великобритания изпитва сериозен икономически натиск, като пазарът очаква отново да няма промяна в лихвите. Но всяка изненада може да раздвижи сериозно пазарите. Малко по-късно, в 8:15 ще имаме решението на Европейската централна банка. Европа също е под натиск, като очакванията са за запазване на лихвите. В 8:30 същата сутрин ще бъдат публикувани данните за брутен вътрешен продукт на САЩ за първото тримесечие, както и PCE индекса. Това са важни макроикономически индикатори, но напоследък фундаменталните данни не оказват толкова силно влияние върху пазара. Възможно е да създадат волатилност, но също така е възможно и пазарът да не реагира особено, заради по-важните събития около централните банки и политическите фактори. В петък, 10 сутринта, нюйоркско време, ще излязат данните за ISM Manufacturing, PMI. Петъците по принцип са по-волатилни, независимост от новините. А производственият сектор в САЩ показва сила напоследък, въпреки че пазарът не обръща особено внимание на причините за това. Добре е да се внимава за възможна волатилност, особено в първия част от американската сесия. Така че, накратко очакваме много интензивна седмица и трябва да сме доста подготвени. Моя съвет е: внимавайте, предпазвайте си позициите преди сериозни новини, за да няма изненади. Най-мразя да върна профит. Ако съм сбъркал, не ми е бил правилен тайминга и просто ми е ударен стоп-лоса, приемам го и продължавам напред. Но ако съм бил на профит с хикс сума и поради небрежност или забравяне, че има новини, просто гледам как профита ми се топи и изпадам в нервна криза. И така,
Това е общата картина за тази седмица. Имаме много новини, много потенциал за волатилност и пазар, който може да се движи рязко и в двете посоки. Но най-важното, което трябва да запомниш, е, че не всяка седмица е създадена за агресивен трейдинг. Понякога най-доброто решение е да намалиш риска и да направиш крачка назад и просто да наблюдаваш, да видиш как реагира пазарът, как се държи около новините, къде се събира ликвидност и как се движат големите играчи. Това са моментите, в които изграждаш реално разбиране, не просто търсиш сделка тук и там. Защото в крайна сметка трейдингът не е за това да си постоянно в позиция, а да знаеш кога има смисъл да бъдеш в такава.